Хайде да се гмурнеме сега, тука като се спуснеме с сейф дроп, веднага в дясно ще ни скочи и първия снайперист. Цакате да го издебнеме първи, да минеме зад него, докато още не е отминал ъгъла. Така, той ще ни даде тази малка аптечка. Когато минеме за тези завеси в дясно и минеме за тъгъл, ще ни нападнат два добермана. И ако спазваме някакво по-прилично разстояние, би трябвало да се справиме с тях без да ни вземат абсолютно нищо. Назад нямаме работа за сега, докато не вземе една от частите, които ще намерим малко по-късно в нивото. Сега внимаваме за това нещо отгоре. А, не се задейства, няма значение. Сега гледаме след мястото, от което дойдох. Виждате, че има една златна ивица до него. Чухте този звук. След като скочим назад, задействаме един доберман и един снайперист. И сега трябва да намерим ъгъл някъде, за да се справим с снайпериста, без да ни вземе демидж. Ето така, първо се справим с кучето, което е по-бързо. След това идваме тук за тъгъла и го чакаме. В мига, в който той се размине с ъгъл, ние минаваме зад него. Това е единствената стратегия, така, която намерих, за да се справим с тези снайперисти. Другата е да излезнем извън обхвата на техните оръжия. Я да пробваме сега това нещо. Тези неща, които падат отгоре. А, така. Така, видяхте дупката и първата златна ивичка. Тук в тази ниша няма нищо. Когато скочим отпред, ето на тази самостоятелна платформа, ще задействаме и друга врата, която задейства други три противника, които са на първия етаж на тази опера. На първото ниво, то по-скоро не е етаж. Видим два добермана и един главорез с бата. Справяме се с тях от безопасно разстояние. Така, другия вариант е, ако не скочите на тази малка платформа, за да се задействат тези противници, да ги издебниме по старата технология. Просто правим един safety drop. Ето така се спускаме и после автоматично пак се набираме нагоре. А тук, откъдето идват те, фактически внимавайте, тъй като има ето тези канари, да не се изложите, да бъдете ударени от тях. Внимавайте горе на терасата, един снайперист. Тук използваме друга технология, стоиме му извън обхвата. Виждате горе-долу до нивото на този лев ъгъл. И просто с повечко движение и автоматичното прицелване на героинята би трябвало да се справим успешно с него, без да ни вземе демидж. Така, не го виждам повече. Другото нещо, сега на сцената в дясно, след като вземе този голям медицински пакет. Сега виждате, напред ще почне да се разхожда още един снайперист. При него същата система, само че трябва да скочи малко по-напред, за да го задействаме. Айде скок назад сега. А така, почваме да теглиме назад, да сме на по-безопасно разстояние, с повече движение. С малко повече късмет той също няма да ни вземе никакъв демидж. По-късно ще вземе, защитиме за това, което той ни оставя. Така, сега нека да се качиме. Внимайте също е за това място, тъй като и тук има канари. Да не ви смачкат с залъгващо движение. Ще се отървем от тях. Качваме се до мястото, на което беше и втория горният снайперист. Той би трябвало да ни е оставил подарък също. Мисля, че малък медицински пакет беше. Но да не ви излъжа. Всъщност са муниции за автоматичните пистолети. Така. Сега трябва да намерим един ключ. И освен това ще вземе и първия секрет от тук. Тук технологията е много внимателно. Идваме тук. Скачаме и да задържаме бутона, екшен бутона във въздуха, за да се презмина тази платформа. Понеже сме близко до ъгъла, може да го издебнеме този снайперист, като много внимавайте, тъй като има и много пъхове в краката ни, които виждаме, че малко ни взеха от здравето. Успяха малко да ни ковнат. Нищо, пак горе-долу добре справихме. Долу има още един плъх, долу има воден басейн и на платформата под мен има още един плъх, ако ви е доста това цвърчение или просто се стремите да убиете всичко живо. Аз не се стремя. Тук още един доберман. Някои играят и убиват всичките
противници, затова за тях има 100% превъртане, аз няма да го спазвам това нещо, достатъчно другите неща. Така, чупиме тук, за да паднем в гримьорната. Ето е гримьорната, приятели. Тук след малко ще трябва да се занимаваме, а сега оглеждаме се, добре са го измислили. Сега ще влезнем малко тук в вентилационната система, бих казал. Внимавайте, идваме точно по средата. Вижте, долу има много вентилатори, които ще ни смачкат, ако слайднете. Нека да ударим един сейф за всеки случай. Така, сега слайдваме и преценяваме, когато стигнем до ето тази позиция, скачаме, за да вземем този ключ, който ни е необходим. Общо взето до горния снайперист се намираше ключалката за него. Орнейт ки. Така, в ляво от героинята виждаме един ръб, скачаме на него, виждаме там плъзгаща се платформа и от тази плъзгаща се платформа скачаме ето там горе. Аз обаче мисля, че направо тук ще мога да се справя да скоча. Тук веднага има един плъх, който трябва да се справим с него. Тук има серия от вентилатори, които трябва да избегнем. Долу ако паднем, умираме, плъзгаме се към друг вентилатор, затова с големия скок тук. С големия засилка, голем скок и падаме тук. Сега скок, крачка назад задължително. Скок напред, крачка назад. Скок напред, иначе ще ни вземе демидж. Така, добре, сега тук трябва общо взето да избутаме този дървен кашон с логото на тази фамилия, която се занимава с Камата на Ксиян. Дърпаме го още веднъж. Още веднъж назад го дърпаме това нещо, за да се изравни с вратата, която е заключена в ляво. Така, тук се намира между другото и първия секрет, който се фактически е втори, тъй като е от нефрит. Зеленият дракон се намира тук, ето тук горе. Тази тъмна част. Сега ще видите как вентилаторчето не работи, когато ние се изправим, започва да върти, ако се вижда при вас и не е достатъчно тъмно. Сега внимавайте много тук, не се прехвърлите, не резки движения, съвсем леко и фино, защото иначе ще се нарежем от вентилатора. Сега отново се скока тук и натискаме екшен бутона във въздуха, за да се хване Лара, но по средата на скока, за да може да падне, така иначе ще се претрепеме. Нека да пуснем вратата, която ще ни отведе отново в гримьорната. Съобщо взето замисъл е да се върнем от тази зона, да излеземе и да се върнем до мястото на втория снайперист. Чуваме стъпките, това е един главорез с бата, който ни дебне отгоре. Ето до тази позиция. Горе-долу трябва да го избутаме. Така, сега второто, т.е. това, което ви казах, че по-късно се занимаем с него. Този втори дървен съндък ще го избутаме върху първия, който довлекохме. В този начин ще може да се качим на двата съндъка и да се върнем отново в операта. Я да видим, тук ще можем ли с някой бък? Има някъде места стават? Не, не можем да се качиме. Някои места в играта става. Така, сега ще го видим, той е пич горе с батата. Общо взето, значи замисъл е да не получаваме много демидж, да не бързаме много, да преценяваме всичко. Излишният риск просто е излишен. Ето така от безопасно разстояние. Когато той тръгне на някъде, може да се качиме горе на платформата. По този начин той автоматично се насочва пак към нас и когато дойде, просто ще направим скок назад, т.е. няма да скочим назад, а ще дръпнем героинята назад. По този начин тя ще падне отново на тези два съндъка. Една безопасна зона, иначе ще си набием петите, ако паднем долу. И така, леко по леко би трябвало да се справим с него, не бързаме за никъде. Така, той пич няма да ни остави нищо. Така, пак казвам, на долното ниво има още един плъх, ако все пак искате да убиете всички противници, не в тази ниша. Тук по-късно ще го отворим това. Така, ето тук в тази зона, най-отдолу, имате го предвид. Скачате във водата и ще го видите.
Така, ето точно тук до този снайперист се намира и мястото, на което трябва да поставяме този ключ, което ще ни отвори вратата до нас в ляво и това ще ни върне общо взето в зоната с асансьора, от която дойдохме, първата камара в самата опера. Разбира се, ние няма за какво да отиваме за сега там, а ние ще се спуснем зад сцената на операта, да видим там в зоната какво става. Гледайте колко е готино обаче. А, красота! Красота, наистина!